Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Разум и чувства. Взехме назаем заглавието на романа на Джейн Остин за разговора ни с професор Михаил Неделчев за отношенията ни с Република Северна Македония, актуална и по времето на Яворов и днес. Ще видите и какви са настроенията сред жителите на Мостър преди първите местни избори от 12 години насам. Ще разберете и вакциниран ли е дядо Коледа. Време е да обърнем страницата. Това каза демократът Джо Байден, след като Електоралната комисия на Съединените щати потвърди окончателно победата му в изборите. С тази новина започва хрониката на най-важните теми на деня, събрани в 2 минути от Емилия Запартова. Електоралната колегия на Съединените щати утвърди избора на Джо Байден за президент. Демократът получи 306 електорални гласа, действащият президент Доналд Тръмп 232. За победа са необходими 270. Гласовете на избирателната колегия ще бъдат изпратени във Вашингтон и преброени на съвместно заседание на двете камари на Конгреса на 6 януари. Междувременно президентът на Русия Владимир Путин поздрави Байден с изборната победа и му пожела успех. Путин подчерта, че е готов на контакти и взаимодействие с новоизбрания американски президент. Тази битка за душата на Америка наделя демокрацията. Гласувахме, устоя вярата в нашите институции. Целостта на изборите остана непокътната. Време е да обърнем страницата, както сме правили назад в историята. Да се обединим и да се помирим. Както казах по време на кампанията, ще бъда президент на всички американци. От днес Франция отменя частичното затваряне, но оставят приложени строги мерки заради бързото разпространение на заразата. В сила влезе вечерен час от 20 до 6 сутринта. Той ще бъде отменен на бъдни вечер, но не и на нова година. Театри, кина, ресторанти и барове остават затворени. Ски курортите също. Премиерът на Нидерландия Марк Рюте заяви, че страната влиза в строга карантина за 5 седмици, от днес до 19 януари. Магазини с несъществени стоки, фризьорски салони и кина затвориха врати, от утре ще ги последват училищата. Гражданите са призовани да се въздържат от пътувания в чужбина до средата на март. Ограниченията ще се разхлабят за 3 дни около Коледа. Тогава домакинствата ще имат възможност да канят трима, а не двама гости, без да се броят децата под 13 години. От утре Лондон ще бъде оставен в най-високата степен на противоепидемични ограничения. Те включват забрана на контакти с хора на закрито и в повечето заведения на открито. Разрешени са срещи до 6 души. Затварят се барове, пъбове, ресторанти, кина и театри. Джихадистката групировка Боко Харам пое отговорност за отвличането на над 300 ученици от училище за момчета в Нигерия. Правителството на страната обяви, че терористите преговарят с властите на щата Кацина. Името на организацията на джихадистите означава западното образование е забранено. Обикновено действат в североизтока на Нигерия. Кралицата на Испания Летисия пристигна на хуманитарна мисия в Хондурас. Страната се бори с пандемията от коронавирус и с последствията от два смъртоносни урагана. Кралицата пристигна с самолет на испанските военно-въздушни сили с 11 тона хуманитарна помощ. Близо 4 милиона и 500 хиляди хондурасци, или половината от населението на страната, пострада от природните бедствия, сред тях свлачища и проливни дъждове. Засегнати са над 85 хиляди жилища, 6 хиляди са разрушени, но дори и преди урагани, които взеха живота на 100 души, Хондурас очакваше свиване на икономиката с 10,5% заради COVID-19. И темата ни днес с професор Михаил Неделчев е учен, литературен историк, публицист. Той участваше активно в политиката, когато президент Желев обяви, че България първа признава Македония. За да още по-ясно защо ще говорим точно с него по темата, ще добавя, че и професор Неделчев е един от най-задълбочените изследователи на поета Яворов, за когото национално-освободителната борба на българите от Македония и от Одринско е част от живота. Здравейте, професор Неделчев. Да почнем така. Свикнахте ли вече с новото име Република Северна Македония? Нямам отношение към това точно име. За мен не се е променило нищо. Македония и по-специално Велес е града и, разбира се, областта на моите деди, на един от клоновете на моите прадеди.
Знам, че езикът е чувствителна тема, още повече за литераторите, но и за отношенията в двете страни. За хора като вас, които той е част от професията, езика също се променя. Става ли част той от променящия се политически живот между двете страни? Очевидно става. Но лошото е, че начина по който се промени диалекта в македонските краища, в северо-македонските краища или тази част, която не влиза в България, беше в една много изчанчена посока. Аз бих казал, че такъв словоред никога не е имало преди това в диалектните форми. Това е един наистина изкуствено формиран език, за съжаление, върху който, да, опитват се сега днес да пишат нашите приятели, нашите братя, нашите братовчеди от Македония и на този език и литература и така нататък, но аз имам доста големи съмнения в това отношение. Ситуацията между България и Северна Македония във всички случаи е динамична, във всички случаи е деликатна. Как според вас би изглеждала днес през очите на един Яворов, например? Яворов го е казал много ясно в своето стихотворение «Нощ». Казал го е така. С кръвта си кръща начертая от Дунав до Егея бял и от Албанската пустина до Черноморските води. И след това е добавил. И този кръст на дух свободен, сегашния ще бъде път, за гения ти все по него, разкошни лаври ще растат. Тоест, той е казал това нещо за духа на българската нация, за начина по който българската нация ще се възземе. Той е имал предвид, разбира се, и обединението на всички тези българи в едно чисто и свято отечество, в една включително чиста и свята република, както е завета на апостола на свободата. Така че Яворов не случайно е всъщност точно поета, благодарение на който личността на Гоце Делчев, толкова оспорвана днес, е вписана в най-великата българска система от биографии. Това е системата Левски и Ботев, Гоце и Яворов. Тази четворка през 30 години всъщност удържа националната идентичност. Тя придава ритми на българската национална революция в нейните тези два много високи етапа. Края на българското възраждане и началото на 20 век, когато се случват тези толкова драматични събития. И разбира се, Яворов е член на множество, той изпълнява множество функции в ВМРО, вътрешна Македоно-Одринска революционна организация, избухва Илинденско-Преображенско въстание, т.е. с това се подчертава, с тези названия се подчертава единството на тези български земи, останали извън княжество България. Той е всъщност не само най-близкия приятел, най-близкия съмишленик на Гоце Делчев, той е човека, който създава паметници за гибелта на апостол, на втория апостол след неговото убийство. Той пише неговата биография. Той пише също така прекрасни страници в своите хайдушки копнения. Разбира се, посвещава му преди това своите хайдушки песни. Тоест, Яворов, благодарение на Яворов, а разбира се, Яворов след това е много близък и със следващия водач на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация Тодор Александров. Яворов всъщност е точно връзката между общобългарските предели и тези краища на Македония, които още са останали поробени. И тук трябва да се добави и това, че Яворов е с наистина изключителни функции в организацията. Той е прекрасен публицист. Той пише, той прави и един вестник, когато Гоце Делчев го води в Македония, той прави един прекрасен вестник, който се списва в планините на Македония, който е нещо уникално въобще в българската публицистика, в българската журналистика. Така че Яворов, разбира се, че много добре знае каква е съдбата на тези краища. Разбира се, той мисли и за възможността
да се постигне това обединение на няколко етапа. Първо, като Македония е автономна. Тук трябва да се добави и това, че в публицистиката на национално-освободителното движение от това време е много популярна притчата за цар Соломон и двете майки, които претендират за едно дете. Знаем, че цар Соломон казва: добре, вземете детето и дърпайте. Която издърпа детето, тя е истинската майка. Разбира се, истинската майка пуска детето, защото тя не иска да го нарани. Да. И цар Соломон присъжда всъщност детето на детето. Разбирам, на тази майка. Разбирам, но сега става така, че тези личности, като Гоце Делчев, и тези отношения с съседите, в момента са премислени през един много по-големи геополитически влияния и интереси, през отношенията с Европейския съюз, с Русия, с Съединените щати. От тях също се чуват оценки за нашите отношения. Как вие коментирате този факт? Вашата оценка каква е? Моята оценка е, че наистина България в никакъв случай не трябва да отстъпва от своята позиция. Тази позиция е ясна. Тя е позиция на истината, не само историческата истина. Тя е позиция, която ние сме длъжни да защитаваме и да представяме пред света и като едно задължение към паметта на нашите предходници, към паметта включително на тези, които са се борили за свободата на Македония. Моя прадядо в неговото завещание се казват еди какви си пари да бъдат отпуснати за българските в града ни училища. Това е град Велес. И това е написано през края на 19 век. Така че аз не мога да мисля каквото и да е друго. Разбира се, ние сме длъжни много по-подробно, много по-внимателно, много по-без емоции, а с аргументи да представяме нашата позиция и да разказваме каква е историческата истина. Тя, разбира се, е, за съжаление, неясна, неразбираема за голяма част от европейските нации, за, разбира се, и хората в Русия и така нататък, които, за съжаление, мислят имперски или мислят в категориите на колониалните взаимоотношения. България винаги е подкрепила Македония в европейската и перспектива. Сега ясно се казва това от политическите фактори. И въпреки всичко сме в ситуацията в момента. Как точно да балансираме между разума и чувствата? Може ли да има някакво водещо от тях в отношенията ни? Разбира се. Аз участвах в това гласуване в Народното събрание, когато признахме Македония. Имах след това драматични разговори в Атина, когато при среща с един от видните представители на Нова демокрация, един възрастен депутат, който ми каза: защо признахте Македония? И аз тогава му разказах притчата за именно за двете майки и за това, че България никога не е искала Македония да бъде разкъсвана и да бъде поделена между сърби, гърци и българи, защото това просто би било наистина предателство спрямо нашите сънародници в македонските предели. За съжаление, днес ситуацията е доста по-различна, но това не означава, че историческата истина не трябва да бъде защитавана. Разбира се, тя, пак ще кажа, трябва да бъде защитавана спокойно, с аргументи, а не с крайна емоция. Благодаря ви, професор Неделчев, за вашия коментар. Моля. И към една друга тема. На 20 декември в Мостър ще се проведат местни избори. Първите от 12 години насам. Какви са настроенията в града? Превърнал се в символ на разделението на Босна и Херцеговина. И как живеят хората, разказва Ива Стойкова. Нина Попович от десетилетия има право да гласува, но досега не е имала тази възможност. В Мостър в неделя ще се проведат първите от 12 години местни избори. 25 години след подписването на Дейтанското споразумение, Мостър е символ на етнически разделения и провалени политики. Точно заради това от 2012 градът със 100 000 души население няма местен общински съвет. Младата актриса Нина, която работи в куклен театър, обаче смята, че има надежда. Никой не е роден с разделителна линия в главата. Това става после. Създава се чрез манипулация.
Насрочените за 20 декември избори са факт благодарение и на усилията на политолога Ирма Баралия. Тя завежда дело в Европейския съд за правата на човека, който през октомври 2019 отсъжда, че Ирма е жертва на дискриминация и държавата трябва да организира избори в Мостар. Дълго време ни внушаваха, че от нас нищо не зависи, особено ако си представител на етническа група и партия. Не, решението ясно показва, че всеки, в случая аз, може да спечели в съда и да донесе промяна. След тази малка победа, самата Ирма решава да се впусне в политическата надпревара, с мечтата да си върне Мостар от преди конфликта – зелен, мултиетнически и космополитен. Днес ситуацията е друга. Всяка общност има своя поща, доставчици на вода и електричество, телекоми, болници, театри, училища и дори футболни клубове. В Мостър има много нормални хора, към които се отнасят ненормално, които са водени от страха. Никой не предлага надежда на хората и решения за по-добър живот. Двете основни политически формации призовават разделенията да бъдат загърбени. Националистическите партии най-сетне разбраха, че гражданите искат нормален град и затова призовават за обединение и просперитет. Мостър е разделен по същия начин, както Босна и Херцеговина. Независимо от тяхната принадлежност, политическите елити делят кварталите по модела на колумбийските картели. Никой не закача другия, но буквално пропиляват общинския бюджет без никаква отчетност. А младата актриса Нина, родена през войната, всеки ден минава по стария мост, разрушен по време на конфликта и възстановен през 2004 година, с надеждата, че в Мостър има бъдеще за нея и приятелите й. Всички знаем, че идващата Коледа ще е различна. Пандемията обаче няма да спре дядо Коледа да обиколи света и да раздава подаръци за предстоящия празник, защото той се оказва, че вече е имунизиран срещу COVID-19. Уверението дойде съвсем сериозно на високо ниво от Световната здравна организация. Тази година децата няма да имат възможност обаче да се срещнат с дядо Коледа лично заради правилото за социална дистанция, но той също ще се възползва от технологиите за много виртуални срещи. Световните лидери обаче се ангажираха, че само в коледната нощ за него ще се направят и специални изключения от строгите ограничения, които сковават света в момента. Разбирам притеснението за дядо Коледа заради напредналата му възраст, но мога да ви кажа, че той е имунизиран срещу вируса. Чувства се много добре, въпреки че сега е твърде зет. Това, което чух от много лидери по света е, че ще смекчат строгите мерки, за да може дядо Коледа спокойно да се движи в небето и да занесе подаръците на децата. Това беше всичко за днес. Останете сега с България в 60 минути и с Мира Добрева. Бъдете с нас и утре, а по всяко време можете да видите още от предаването ни в Facebook, в YouTube канала или 30 минути след полунощ. С това ви пожелавам да бъдете здрави и много хубава вечер.